Маята се разбърква с захарта и 250 мл. Топла вода. В купа се смесват брашното, солта и разтопеното масло. Налива се разтворената мая и се замесва меко тесто. Оставя се да втаса. Кравето сирене и моцарелата се настъргват на едро ренде и се смесват с разтопеното масло. Тестото се разделя на две топки, които се разточват на кръгли, не много тънки кори. Плънката се разпределя в центъра на двете кори. Затварят се като вързопчета и се обръщат. Поръсват се с брашно и се разточват. Пекат се върху камък във фурна загрята на 240 градуса за около 10 минути. Малко преди да са готови, се мажат със смес от жълтъци и прясно мляко. Изпечените хлебчета се вадят и се намазват обилно с масло. Още топли се режат на триъгълници като пица и се сервират.